Jeli? Колко вода има горе? Виждаш ли? Да, виждам. На той се вика хидроизолация. Да. Ето е хидроизолация. Долу ще спиш, на колчето, ще спиш напред, ще гледаш телевизия. Горе басейн си има. Добре. Ето и вече е гаранция. Колко много да има, не? И тя топла. Една лодка трябва, една лодка. Риби трябва да слагаме, риби. Това е вода.